Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще разберем дали душата на човек тежи действително 21 грама или просто това са конспирации. Душата често се разглежда като нематериална същност, която определя съзнанието, волята и емоциите на човека. В различните религии и философии душата се счита за вечна и безсмъртна. Древните египтяни вярвали в концепцията на Ка, жизнената сила и Ба, личността, които заедно формирали душата. Платон твърди, че душата е безсмъртна и има три части – разум, дух и желание. В християнството душата се смята за дар от Бог и е предназначена за вечен живот. Според будизма душата не е постоянна, а се трансформира в зависимост от кармата. В исляма душата на арабски нафс преминава през различни фази, включително сън и смърт. Според индуизма душата е атман, вечна същност, която се преражда. В научен контекст съществуването на душата не е доказано. Концепцията за душата е дълбоко свързана с въпроси за смисъла на живота и смъртта. Някои психолози смятат, че душата е символ на човешкото съзнание и личност. В Кабала душата има 5 нива – нефеш, руах, нешама, хая и ехида. Някои хора вярват, че душата тежи 21 грама, според проучвания на Дънкан Макдугъл през 1907 година. Това е може би една от най-разпространените теории за душата, която познаваме днес. В много култури се вярва, че душата може да напусне тялото по време на сън. Духовни практики, като медитация и йога, често се използват за свързване с душата. Арт-терапията и творческите изразни средства се смятат за пътища към откриване на душата. Според някои вярвания, душата помни предишни животи. Напишете долу в коментарите вие какво помните от предишния си живот. Не забравяйте да напишете коментар със своето мнение по темата и това дали вярвате в прераждането или не. Ще ми бъде изключително приятно да прочета всеки един коментар и този коментар, който ми хареса най-много и ми допада изключително така на сърце, ще го сложа най-отгоре, като го пинна и така при всяко цъкане на клипа, вашия коментар, т.е. най-харесвания коментар, ще бъде поставен най-горе и ще бъде прочетен първи. Не забравяйте да се абонирате за канала, също така най-харесаната тема долу в коментарите ще бъде реализирана в видео в този канал. Приятно гледане и нека продължим! Хората често свързват душата със съвестта и моралните ценности. Смъртта се възприема като отделяне на душата от тялото. Някои учени изследват възможността за съществуване на душата чрез парапсихология. Концепцията за душата е вдъхновила хиляди творци през вековете. Според шаманизма, душата може да се губи и да се връща чрез духовни ритуали. В модерната философия душата често се разглежда като метафора за личната идентичност на човека. Много хора свързват душата с вътрешния глас или интуицията. Според някои вярвания, душата има мисия или предназначение, което трябва да изпълни в живота. Това бяха 25 факта за душата, които може би не сте чували. За да продължа с видеята за в бъдеще, ще ви помоля да се абонирате и да харесате това видео. Благодаря за отделеното внимание, обичам ви и до нови срещи!